Здравейте и добре дошли в това упражнение по заземяване от книгата «Психични сили за магиосници» на Мат Орин. Дайте си време да се наместите добре и удобно. Може да останете изправени, стъпили плътно на земята, като стъпалата са разтворени на широчината на раменете. Може да седнете и на земята с кръстосани крака. Отделете момент да се наместите добре, удобно и затворете очите. Съсредоточете се върху тялото си, за да усетите как цялата естествена енергия тече в него. Пренесете съзнанието си в горната част на главата и бавно и внимателно сканирайте тялото си отгоре надолу. Прекарайте мисълта си по цялата глава, лице, рамена, ръце, гръден кош, корем. А когато стигнете до таза, представете си, че енергията ви се движи като корени надолу през краката ви. Продължете да сканирате съзнателно тялото си и пренесете усещането за себе си по-надолу, под краката си, докато почувствате, че енергийните ви корени започват нежно да се вкопават в земята. С леко, но спокойно усещане за силата на волята, пуснете енергията си надолу по тези корени под вас. Те са продължение на вашето енергийно тяло. Тези корени започват да пробиват надолу през почвата и скалите, през подземните пещери и въздушните джобове, през подземните реки и накрая до огненото ядро на земята. Разтопеното ядро не ви изгаря и не ви причинява болка. Напротив, успокоява ви още повече, докато усещате топлината му с енергията си. Вашите корени продължават да се движат през разтопеното ядро, докато стигнат до самия център, до сърцето на земята. Това сърце изглежда като красива, ярка, бяла светлина. То е източникът на безкрайната сила, душата и съзнанието на самата земя. Това е една от най-важните енергии, които някога ще срещнете като магиосници. Докато усещате бялата светлина в сърцето на земята, вие откривате, че нейната енергия е като мечтание и песен. Отделете малко време, за да почувствате това. Да почувствате тази песен на земята дълбоко във вас. Приспивната песен на земята е мощна, но стабилна, сигурна и закотвена сила. Тя се саморегулира и ви гарантира, че сте заредени с толкова енергия, с колкото можете да се справите. Всяка енергия, с която не можете да се справите,
се отвежда през вашите корени, благославяйки и лекувайки земята и всички нейни обитатели. Отделете още малко време, за да почувствате колко сте свързани и защитени от земята. Вие сте заземени. Може да задържите това усещане в себе си още малко. А когато почувствате, леко и плавно отворете очите си.